Здравейте, днес ще играем на какъв види. Коми се види. Айде, сега ще С смешки! Минал Левец казал 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ивайло, добре, айде. Кака види, какво ви са? Види с буквичката З. Зелен. Какво зелен? Няма зелен. Дай, Рангеле. Айде, бе, безмълвен ли стана, бе? Здравец! Така здраве се, бо. Ама и там! Керов! Няма казай друго. Керов функа. Кирова табела си ти. Давай. Ай, Данчо почва, ай. Зебра! Сериозно. Давай, бе. Зелен. Зелен баща ти. Зелени! Няма така с дума. Зеленина! Давай, бе, чакай. Звезда. Давай, бе. Ама толкова си стила най-лесната дума, бе. Давай, бе. Аха, ти няма и да говориш. Айде. Зелена трева, бе, глупа. Давай. Зихал! Не, давай. Звезди. Зихал! Не. Дай, Данчо! Казвай, измисли ли? Ниси, добре, Тереза, давай. Звездоброй? Предавачи ли са? Кой са предава? Да, аз. Земя. О! О, ще стилни лайка. Айде, сега пак Ти сама. си, да. Така, види, какво ли са? Види с буквичката. Г. Грозен! Ив ще позна. Рангел ли беше? Ти каза. Сериозно? Давай, Аз ще не си. се чудро. Тей. Да си намисля само малко. Нямам. Кака види, какво ми се види, започва с буквичката К. Крава. Не, Коса. не, Айде, давай ти ви, бе. Къща. не. Кучка. Не, бе, без просоти. Ама то ти женски рота кучи. Добре, те ста. Разбали. Знам го. Давай, бе. Безболник, еко. Ай, може да говориш, кажи нещо с К. Давай. Давай. Комин. Не. Предавачи ли са? Коч. Не. Без просоти, отново. Просто тия. Кокише. Не. Няма кукичета. Кола. Не. Предавачи ли са? Не. Кокаин. Аз не. Така, стана Ивайло. Крокодил. Не. Камина. Не. Камък. Не, някой му писаха по месенджера. На мен. Кой ти пише? Как пак? Айде, предам. Кажи Хаджер, бе. Каджер. Те, не е Хаджер. Кош. Ей, там е. Ти е кош. Ти е контейнер. Същото кош, контейнер е едно и също. Ай. Ама и двете думи ни казахте. Тъй, че. Давай. Пак съм аз. Така, какъв види, какво ми се вижда, започва с буквичката О. Оклюк. Не, Облац. не, Облак. не, Обица. не, Обуща. не, Обувки. не, Обо. не, Адила. Облекло. Ай, говори кому. не, предавате ли са? Как ще се предавам? Те са кай една дума, бе. До сега само аз и Ивайло ли сме казвали думи? Огледало. Не. Еми, дай след мене. Не, след мене ще дам на Данчо. О, моя. Око. Не, предавате ли са? Ба какво е с дума? Толкова се е лесно. Чи. Предава са ти. Какво учи? Не. Рангеле? Да. Ограда! Ето е там. Те се облегна. Айде, кажи. Ти не ограда. Ти парапет. Дайте Те, сега е Данчо. Сега е Данчо. След Данчо Рангел. Види, коми са видим. С буквичката Е. Ели. Ела. Бор. Ели. А? Ели. Ехтьол.
Не. Ембрион? Не. Добре, ти не знам откъде ми дойде. Ето, кокъл. Не. Ех, майка. Джамайка. Не. Стара зайка. Ами... Ебе, Не! Ивайло! ще го мажеш. Нали ти казахме без... Айде! Без мълния. Давай, Абе. аз се предам. Елху. Да. Познали? Елха. Тък му тебе. Рангел беше. Ето за тебе, той високото Тък коле. му... Знаем, че е хайди. Айде, Да, айде. види какво му се вижда. Макар, че Ела. Елха е такова. Айде, кажи, давай. Добре, да. Х. Хаско. Х. Хрли каза. Ха! Моля се без прости. Кокъл. Не, Кукла. не. Коч. Казах ти, Ивайло, без... Куче. Куче. Да. А, тая, къде? А, ти. Ай, той е там на тебе. помещението, кой е За тебе, морни? бе. Айде, аз съм. Не си ти чао. Чакай, баш! Добре. Я ли го? Не. Добре. Кака види, какво ми се види, дуписката, Облаци. облак си друг път. Облак. Облак друг път. Обачен. Облак друг път. Облачно. Няма така с дума в моя език. Облачно. Няма облак, няма Учи. дрехи. Няма уши. Аз се предавам, аз няма да играя вече. Обувки няма. Ограда. Няма. За тебе, какво е в твоя речник? Колко са ти думите? Оглеждане. Оглеждане. Няма. Я се преда, Манго. Продава си са си. Аз, да. Предаде ли са? Да. Айде, оклю. Ой, Окей, ай. аз не се бях предал. Ари! Ай, няма. Ари, чао!